Владислав Маринов, акордеон Наско Влахов, кавал Тодор Колев, клавир Илия Начев, китара Цветан Колев, барабанист на оркестъра е синът на юбиляра Адриан Маринов. Солистки на оркестъра са Теодора Маринова и Кристина Ангелова, която днес празнува своя имен ден. Честит празник от всички нас! Гост-солисти на оркестъра са Румяна и Марин Стоеви. Ръководител от създаването на оркестъра и до сега е кларнетистът Мирослав Маринов. Той е широко скроен човек с много различни дарби. Изпълнява еднакво добре народна музика, както на кларнет, така и на саксофон, казват неговите колеги. Тази година той отбелязва своя 50 годишен юбилей. По този повод ще чуем авторската ръченица на Мирослав Маринов, озаглавена юбилейна ръченица, и песента «Половин век», написана и поднесена като подарък от дъщерята на юбиляра Теодора Маринова. По повод личния му 50 годишен юбилей, Мирослав Маринов е удостоен с персонален юбилеен знак и диплом, които ще връчи председателят на читалището, заслужия читалищен деятел Иван Караславов. Уважаеми гости на празника на Тракийската народна музика и песен, приятели от оркестър Лепите. През всичките 21 години сме следвали линията поне по един оркестър, нов да представяме в изданията на нашия празник. Тази година оркестър, който за първи път ще участва в нашия празник, е оркестърът с ароматното име Лепите от град Стара Загора. Освен това, винаги сме се стремяли да отбелязваме годишнини, юбилеи на оркестъра, на солисти и на ръководители. Тази година за нас е удоволствие, като организатори и домакини на празника, да поздравим господин Мирослав Маринов, който навършва 50 години, и да му връчим персонален юбилеен знак с логото на нашия празник Първомай, столица на Тракийската народна музика. Освен това, подаряваме на оркестъра и книгата, която миналата година издадохме, книга Алманах, юбилейна книга Първомай, столица на Тракийската народна музика, която е събрала всичко през 20-те години на нашия празник. Честит юбилей! Желая успешно представяне! Искам лично да благодаря на организаторите. Нека да продължава традицията. Развълнувам съм, няма как да скрия вълнението си. За първи път съм на тази сцена. Надявам се да не е за последен. Дано нашата музика ви допадне и ви хареса. Приятно слушане! Thank you.
нашия ръководител и мой баща Мирослав Маринов. А сега ще изпълня една моя авторска песен, написана специално за неговия рожден ден и за неговия 50 годишен юбилей. Празнува днес един добър човек. Е успя. Че радост и тревога, щастие невода, то е оцелял. И винаги във всичко е успя. Река, мано, да бе, да река.
чиста, сърца не са примера. Ти моя млада пушица, ти моя млада пушица, ти моите предите чиста. С най-голямо удоволствие и с чистата радост на българската народна музика искам да поздравя домакина на това тържество, Пета Ангел Тапасов. Гостите от Раднево, Злати Грозев и неговото семейство. Гостите от село Бъдеще, община Стара Загора, Динка и Иван Иванови. Народната певица от Хаско, Илка Александрова. И всички приятели на българската народна музика, да не забравяме, днес един голям почитател на българската народна музика, Стоян Стоилов от село Порой, Бургаско, празнува своя рожден ден. Жив и здрав да си, Стояне! Ти, Димитринка, цялото твое семейство, успехи! А на оркестър любите от Стара Загора, желая успехи! Моята Сара, майчица, моята Сара, майчица.
че аз съм весела прибера. При моята млада вълчица, при моята млада вълчица, при моите дребни дечица. Yeah.